Здравейте, прекрасни треньори! Правя това видео, за да дам обратната си връзка към треньорския курс Поток 3. И искам да изкажа огромната си благодарност към Стояна Нацева за това, че през цялото време толкова много ме подкрепя и за това, че ми даде шанс на предния треньорски поток и сега на третия. И искам да благодаря на всички вас за това, че сте толкова уникални хора и много от идеите, които начина по който вие представяхте вашите идеи, помагаха на мен да взаимствам. Също така ми помогна да се разгърна. Искам да ви кажа, че общуването ми с вас и треньорския курс, всичките практики, които провежда Стояна Нацева, изключително много повлияха за моето изграждане. Някак си като че ли се бях свила в шулката си и въобще не вярвах, въпреки всичките таланти и неща, които умея и мога да правя. Аз може би бях топила, че не знам, не мога, подценявах се много и никога не беше достатъчно това, което трябваше още да се обучавам и още. Стояна ми даде толкова различна гледна точка. Замислиме върху такива неща, на които никога преди не бях поглеждала по този начин. И всичките тези обучения, практики, които тя ни поощрява през цялото време да правим. Благодаря ти от сърце, Стояна. Наистина много ми въздействаш като енергийно, като... Просто има и много други хора, които предлагат такива курсове, но аз избрах точно теб, защото ти ми вибрираш на моята вибрация. И не съжалявам, много съм доволна и много съм благодарна. Но, приятели, искам да ви кажа, че всичко наистина зависи от нас. И колкото е да е добър ментора ни, колкото е добър треньора ни, ако ние не го решим това нещо да го направим, то няма да се случи за нас. Тоест, ние може да сме в много групи, да ги следваме, да провеждаме много курсове, но ако не се седнем на дупето, нали, с извинение, но да започнем да пишем, да практикуваме, да правим, тогава и само когато практикуваме има резултат. Защото аз по спорта това го усещам, ако и по йогата, ако не практикуваш, няма да видиш резултат на тялото си. Всичко е практика, нали? Всеки ден по-малко. Това е същото с тези всички упражнения. Да си напишеш, да седнеш, да му отделиш време. Наистина много е важно ние сами да се вземем в ръце и да си кажем аз мога. Да си повярваме, а точно на този треньорския поток аз и на двата Стояна точно това успя да вдъхнови в мен, аз да си повярвам и да започна да правя толкова много неща. И много съм благодарна. Това видео го правя, за да ви благодаря на всички вас, защото всички сте толкова прекрасни и уникални хора. Запознах се с толкова гениални хора, просто почнахме да правим с някои от вас някакви неща. Такива прекрасни връзки и отношения. Много-много съм благодарна от цялото си сърце. Поздравявам ви всички и ви пожелавам да имате попътен вятър и успех във всичко, което се захванете да правите. И най-вече да повярвате в себе си, защото това е скрито вътре в нас. Отключим ли го? Вече света е наш. И прекрасни, прекрасни хора. Много, много бих се радвала много, ако във видео на живо и се съберем някога някъде. Просто много ви благодаря. Наистина, това са толкова ценни моменти, които се преодолях. Аз да се заявя, да си вдигна цената, да кажа не, да си утвърдя много, много неща. Но пак е личната преработка. Сядаш и правиш и пишеш и така. Прекрасни, прекрасни. Стояна Нацева, поклон и много, много благодаря. Ние продължаваме да работим заедно. И така. И
подаринце. Ах, бе, много сте ми готини всички. Хубава, прекрасна вечер, благичка. Ще ви се включа утре от плажа сутринта. Чао, до скоро. Обичам ви!